Ние в Gala Colezione предлагаме стотици различни видове и цветове на дамаски. Предлагаме както меки, така и твърди дамаски. Има флок, микрофибър, имитация на изкуствена, естествена кожа, различни жакардови плетени дамаски. Имаме всичко, от което да изберете вашия съвършен цвят на дивана. Въпреки това, ние препоръчваме винаги качеството. Това са най-новото поколение дамаски, създадени по американска технология с нановлакна. Всички тези различни цветове, както и цветовете в нашите картели. Всички тези цветове имат всъщност две особени качества. И това са не само техния вид и структура, но и тяхната издръжливост. Те издържат много повече от обикновените дамаски, издържат на различно третиране с различни препарати и различни сили, издържат дори на животни. Това са дамаски, които имат до 250 000 цикъла издръжливост по скалата Мартиндейл. Това е метална четка, с която демонстрираме качеството и здравината на тези дамаски. Дамаската може да се загрее, но няма да се скъса. Това е защото те имат подобрени характеристики на здравина. Друго важно нещо, когато избираме текстилен диван, е това колко лесно той се почиства. Повечето дамаски, веднъж попили замърсяване, не могат да се почистят дълго време. Американските дамаски с технологията AquaClean ни помагат да се лишиме от тези притеснения. Всяко течно замърсяване с технологията AquaClean може да се попие и забърше единствено с попивателна хартия. Всичко, което съдържа вода, почиства. Интересното е, че дори с едно течно замърсяване можем да почистиме друго твърдо замърсяване. Както сега ще ви демонстрирам. Дамаските AquaClean съдържат нановлакна, които им позволяват да не задържат замърсяване. Всяка една от тези дамаски се почиства бързо и лесно, само с вода или просто мокро кърпичка. С няколко кръгообразни движения събираме мастиреното петно в мократа кърпичка и остава единствено да подсушим добре дивана. Ние в Gala Colezione препоръчваме AquaClean.